Здравейте, скъпи приятели! Днес, на 16 април, точно на рожденият ми ден, реших да отпразнувам по необичаен начин за мен своят рожден ден. Да се осамотя, да търся лицето на Господа, да му се покланям и да хваля моят Господ Исус Христос. Така искам да ви насърча с един-два стих от Библията и да дам повече яснота на тях. Преди това искам просто да благодаря на Господа за всичко, което е направил, прави и продължава да прави в живота ми. И вярвам, че идват освежителни времена. Идват времена, в които ще се зарадваме. Идва нов сезон, в който Бог ще ни издигне в свръхестественото. Ще издигне авторитетът на църквата. Така че подготвяме се, стоим в позиция на почит, смирение, ходатайство, покорство, устойчивост, послушание. Търсим лицето на Господа. Търсим Неговото благоволение в живота си. Търсим Неговата съвършена воля. Така че искам да споделя кратко слово, където Бог ми е дал. Колко е важно да стоиш в послушание, покорство, в хваление, поклонение. Ще започна с два стиха, които се намират в Матей 19 глава, първи и втори стих. Там Бог ми даде да видя едно нещо, което е уникално. Когато Исус свърши тези думи, тръгна от Галилея и дойде в областта на Юдея, отвъд Йордан. И големи множества го следваха и той ги изцели там. Ще го прочета пак. Когато Исус свърши тези думи, тръгна от Галилея и дойде в областта на Юдея, отвъд Йордан. И големи множества го следваха и той ги сели там. Тук виждаме, че той ги сели там. Къде? В областта на Юдея. Къде? В Юдея. Исус дойде в областта на Юдея и голями множества го следваха и той ги сели там. Областта Юдея, като цяло Юдея, идва от племето Юда. Племето Юда, там са живяли, там се основаха и това племе Юда там се нанесоха и затова тази местност се нарече Юдея, което означава земята на хвалата, областта на хвалението. Знаем Юда, че означава хваление. Така че Юдея означава земята на хвалата, областта на хвалението. Когато ти влезеш в това поклонение, когато влезеш в тази област на хваление, на поклонение, на смирение, влизаш и хвалиш Бога и му се покланяш. Много ме благославя от моят баща, апостол Илия Панов. Хвалението, поклонението не е бавна песен.
Покорението е състояние, покорението е покорство, покорението е връзка, взаимоотношение с Господа. Така че, когато ти влезеш в хваление, в областта на Юдея, очаквай Той да те посети. Очаквай Бог да извърши нещото, за което ти дълго време си се чудил къде е, дълго време си го чакал, дълго време си търсил това нещо. И когато влезеш в тази област, в това измерение на хваление, дълбоко поколение, знай, че Той ще те изцели там. Докато ти хвалиш Бога, докато ти му се покланяш, Бог работи в живота ти. Бог работи в характера ти. Бог работи в семейството ти. Бог работи в децата ти. Бог работи във всяка една сфера в живота ти. Бог работи в бизнеса ти дори, в финансите ти. Бог работи. Така че и големи множества го следваха. И Той ги седи там, в областта на Юдея, в областта на хвалението, докато ти се покланяш, докато ти издигаш името на Христос. Повярвай ми, Той ще те посети. Той ще посети твоята болка и ще изцели. Той ще изцели твоето семейство. Той ще изцели твоят брак. Той ще изцели твоите финанси. Така че вярваме в свръхестественото. Вярваме в Господ Исус Христос, който не е спрял да върши чудеса, който не е спрял да ни посещава. Заставаме на позиция на послушание, покорство, хваление, поколение и вярваме, че Той ще се прослави в живота ни. Няма място за отчаяние, няма място за разочарование, няма място, няма да допуснем това да повлияе на нас, на нашите близки. Просто търсим лицето на Господа, търсим Неговата съвършена воля и вярваме, че Той ще ни посети. Той ще дойде в областта на хвалението. Когато ние хвалим Господа, Той ще ни посети. Когато ние му се покланяме, Той ще ни посети. Когато ние направим крачка, Той ще направи две към нас. Приближете се и аз ще се приближа към вас, каза Словото. Така че с това кратко послание те насърчавам да не затваряш устата си. Не допускай врагът да запуши устата ти, да заключи устата ти, защото има сила в езикът. Прокламирай, пророкувай, декларирай, изговаряй добри неща върху те, върху семейството ти, върху твоите близки, върху децата ти, върху бизнеса ти. И вярвам, че Бог ще посети място, където ти се намираш. Просто довери му се, просто го хвали. Хвали го, влез в тази област на хваление, влез в това измерение дори. Така че благославя ви, днес е уникален ден, моят рожден ден, празнувам го с моят Господ на уникално място и те насърчавам. Хвали Господа, търси Бога, Яхве, търси Адонай, търси Неговото лице. И като казвам търси го, не означава, че Той се крие от теб. Просто иска да те предизвика, иска да предизвика твоето взаимоотношение, иска да предизвиква твоят вик. Небето отговаря, след като има вик от земята. Така че бъдете благословени с това кратко послание. Насърчава ви, търсете Господа.